Здравейте хора, и от мен клип най-вероятно сте гледали, че съм анбокснал ето тези пакове. Истината е, че клипа се бъгне и се наложи да го изтрия. С това не съм бокснал с тези пакетчета на Арасаво, може да видите гръбчета им. Много хубави карти се паднаха вътре. Препоръчвам ги си ги взимате, много са добри за лев 50, не са за повече. С това после ще ви покажа картите, които се паднаха и най-вероятно картите, които се паднаха от всичко, което бях анбокснал. Най-много ме скефи ето тази карта Treasure of Harmony, която се падна от пака. Много силна. Аз ще сложа в Дракон дека. Много силна. Пашин, Дракон, Схиан, атака или по-малко и теглиш две карти. Young Zing Dragon. Още една. Каза Хормани. Graceful. Windrose. Това нещо. Номер 34. Jorak Impact. His Flame. Reaper of Prophecy. Номер 33. Това е единствената карта, която нямам в дека и не съм я срещал някъде друга. Просто много се скефих, защото има много силен ефект. Ако го прочетете, не съм много добър. Water Spirit, Earth Abyss King, Water Spirit, Abyss Megalodon, номер 107, Abyss Warrior, Zoolating Blade. Това е тъмната форма на елементен герой Огнен Wingman. Много е рядка. Наистина много силна карта, ако е от елементен герой. Паднаха ми се още елементни герои като тези. Падна ми се също и тераформинг от паковете. Падна ми се Mermail, Beast, Shark Fortress, King Pharaoh Impa, Abyss Dead Ball ми се падна. Падна ми се това на повторка и една синхро карта, която доста ме скефи. Butterhurt от Farfist, Kirin. Много силна карта. След това ми се паднаха карти от паковете. Падна ми се Bozing, Драгона и Daughter Galaxia и номер 105 ми се падна. И така хора, ако ви харесва клипа, не забравяйте да харесвате, абонирате, споделяте, коментирате позитивно и невероятно клипа, който бях качил вчера, ще бъде стрит. Мисля, че казах, ще бъде стрит, защото се беше бъгнал, аудиото беше бъгнало, за което се извинявам. И това този клип ще вземе неговото място. Така че, да. И чао.